Алло? Ало? Да? Здравей! Здравей! Я да видим кой е там. Габи, т.е. ние няма как да видим, но представи се, моля те, ние ще визуализираме. Кой се обажда? Аз съм Габи от Балканец. А, Габи от Балканец! Е, Габи, колко е прекрасно да се чуем отново. Между другото, благодаря ти, че си ни писал. Ние ти отговорихме миналата седмица относно наградите. Така че да. следващата седмица очаквайте нова доза. Ти получи ли нещо до сега от нас? Да, получих награди много. Много благодаря, страхотни са. Благодаря ти много. Само да кажа на зрителите, до които все още не са стигнали наградите. Ние сме се свързали с всеки един от тях ден, но да знаят, че те ще бъдат изпратени в началото на следващата седмица. Малко изоставаме заради многото награди, които изпращаме. Но това е прекрасно. Така, я да видим сега играта. Мила Габи, пожелаваме ти успех, окей? Благодаря. Така, значи, някой ни пита чрез тръбата кой е. Ние можем да се престорим, че правим доставка. Да кажем буквално нищо. Или да се преструваме, че трябва да инспектираме инсталацията в сградата. Да, аз мисля, че обаче трябва да се върнем към стария град, който е там, в обратната посока на кръчмата. Защо? Какво изпуснахме там? Ами, нали, търсим всъщност... Белия кин ли, как беше? Да, който е дракон всъщност. Който е дракон? Да. Така? Да, за това мисля, че трябва да се върнем към кръчмата. Добре. А какво изпуснахме там в кръчмата, знаеш ли? Ами не знам, сега ще върнем. Ние също не до кръчмата, ами града, който е стария град там. Wrong door. Добре, връщаме се веднага, слушаме те в крайна сметка, ти управляваш играта. Тичаме отново към кръчмата. Тичаме. Ти обичаш ли да правиш крошчета през свободното време? Ами от време на време, да. Добре. Разкажи ни през това време, какво се случи с теб през последните няколко дни, откакто за последно се чухме? Ами да, миналия път, предния петък, пробвах се няколко път да свържа, но не можах. Да, ни беше много тъжно, някакси липсваше, но си отново сред нас. Брат ми също гледа в момента и той предполагам. Как се казваше брат ти, че изключих в момента за името му? Пламен. Пламен, много поздрави на пацката. Да е жив и здрав. Той ни гледа. Дано да се събереме някой ден. Ние смятаме да направим някаква такава Next TV среща по-нататъка. Да измислим някакво такова хубаво събиране на всички зрители. Въпреки, че през ноември, на 12 и на 15 ноември ще имаме много яки събития, ще организираме, за които ще ви разкажем следващия път в София. Свързани с лаунчовете на 4 големи игри. WoW, Call of Duty, Assassin's Creed и Pro Evolution Soccer. Така че, ако имате път към София, сте добре дошли. Ако не, ние ще дойдем при вас. Ще е много готино. Така. Сега, вече сме отново при кръчмата. Да, но не трябва да влизаме. Няма да влизаме. Добре? Да, защото нали, човека, който беше в кръчмата, каза всъщност, че може да намери информация в стария град. Точно така. За дракона. Да я сгащиме ли тая млада дама? Ами да я разпитаме. Добре, настигаме я. Секунда, дано да не е изчезнала сега. А, тя пък взе, че се върна обратно. Връщаме си ние при нея. Някъде я изгубихме. А, може би това е тя? Не. Това е някой друг. Ето я. Тя някак си е избягала набързо отзад. Ето я отново. Момент, настигаме я. Бързо. Спри! Аз не мога да стигна, направо не е истина. Така. Не знам защо така изгубихме. Отново нещо не можах да... Нека да влезем в града там. Добре, влизаме в града и... Ти казваш на къде отиваме? Добре, надолу продължаваме.
Извинявай, с нещо се увляках, тръгнах да я гоня. Така, подминаваме те този път, като си толкова важна. Ами, може да разпитаме този човек отляво, къде? Mm-hmm. Азади донесаха своята пара на технология в Меркурия и сега всеки инсталира тези шумни машини. Балансът знае какво всъщност тези машини правят. Значи тези шумни машини очевидно нарушават баланса на това място. Също. Да. Нямаме там активност и не можем да говорим. Момент да видим. Можем всъщност. What can steam technology do for you? Какво може да направи парната технология за теб? Това е въпросът, който трябва да задаваш ти. А отговорът е нищо. Сатир е най-удивителното, най-удивителният град в света. Там има технология навсякъде. Това е наистина град на бъдещето. Очевидно няма не мога да изкопчим информация от него. Да, продължаваме надолу. Добре. Спускаме се надолу по кълдъръмените улички. Продължаваме надолу. Добре. Опа, тук не сме били със сигурност. Тук не бяха ли бунтовниците, тези, които, не знам, сега ще разберем. Доста интересно. Да. Нека да продължим напред, да разпитаме някой. Да само говори така в слушалката, за да те чувам. Какво искаш да направим сега? Да, да. Ами този човек, може би, който обикаля центъра пред нас. Добре. Да го разпитаме, ако можем. Така. Условията в гетото не са много лоши. Ние имаме храна и вода, и има лекарства и билки за всеки. Но това, което нямаме тук, е свободата. Казват, че ни държат в гетото за наша собствена защита. Защита от какво обаче? Така, и то е така с малко празни приказки. Няма какво повече може би да научим от него. Добре, ами да разпитаме хората, които са зад тези сергийки. Така, тук на тази сергия с рибата имаме също действие. Какво искат азади от нас? Защо са ни завряли тук? Нищо не сме им направили. Не сме виновни, че сме това, което сме, казва тя. Да отидем ли при другите? Ами да. Стария град е доста препълнен. Трябва да построят още къщи за хората. Отвари, отвари билки! Моля, заповядайте! Всичко направено от един прекрасен магиосник, само с органични добавки! Опашки на плъхове! И какво ли още не? Така, да отидем ли при човека? Ами да. Нещо, ще имаш филмче. Слава Богу, Ропър Клакс! На вашите услуги, милейди! Какво мога да направя за вас? А, чакайте, аз ви познавам. Откъде ли ви познавам? Ейприл? Ейприл Райан! Ами, чудесно е да те видя. Какво? От доста време мина, скъпа моя, доста време. Да, предполагам, че е било от много време. Какво се случва с теб? Слушай, чудесно, чудесно. Аз съм реабилитиран. Да го питаме ли за какво става въпрос? Ами да. Реабилитиран? Как така? Being soundly walloped by you was the best thing that ever happened to me. Really?
Това, че заради теб ме вкараха в затвора, ме просветли, даде ми перспектива, време за размисъл. Когато избягах оттам, аз се присъединих към WWWA. Вещиците и анонимните, това е невероятна група на професионални магиосници. Успях да открия други така сродни души. Сродни души, които също искат световна доминация и които мислят само злото. И сега какво се случва с теб? Излекувах се, аз съм свободен от желанието ми да завладявам и да контролирам и съм вече щастлив да бъда един прост продавач и автор, който чието книги са издавани. О, това е много добра новина. Да, определено е добра новина. И така, Еприл Райан, мога ли да ти помогна по някакъв начин, за да ти се отплатя за това, което ми причини? Така, можем да помолим за помощ, можем да му кажем чао, можем да го попитаме как е избягал от там, където са го затворили преди 10 години, или да го питаме за неговия талант за писане на книги. Ами, мисля, че за помощ да го помолим. Нещо стана, секунда. Така, играта се връща. Да, върна се играта. Сега ще го помолим за помощ. Всъщност имам нужда от малко помощ. Чудесно! Бих направил всичко, за да помогна на жена. Това ще оправи живота ми. Нещо става тук. Не знам какво. Сега ще разберем, защото така ни изплюва от играта. Искаш да посетиш стари приятели, Еприл Райан? Прочете ли онази книга, която те публикуваха? За теб, Еприл? За съжаление, не. Така, кажи ми за града на тъмните хора. Какво планираш да правиш там, Еприл? Трябва да посетя тяхната библиотека. Библиотека, точно така. Те колекционират тези тъмни хора. Те колекционират всяка вид знание. Аркейн. Забранено познание. Има един кораб долу на пристанището сега. Сигурен съм, че те ще те допуснат на този кораб, Еприл Райан. Ти си много известна. Те ще ти дадат възможност да се качиш на течния кораб и ще те откарат до града им. Искаш ли да ги попитам още за тъмните хора? Ами да, може още да. Как да отида в тяхната библиотека? Казах ти вече, има кораб на сенките долу в пристанището Шейди Куей. Бъди очарователна и те ще ти дадат пропуск и ще те допуснат в техния град. Значи имаме мисия да отидем към пристанището, може би, а? Да, значи да му благодарим и да си ходим. Чудесно. Така, готово сега на къде? Ами сега, вече надолу към пристанището, всъщност не знам къде. Сега, имаме две посоки. Едната е да се върнем обратно. Всъщност, май имаме три посоки. Дойдохме от дясно, имаме някаква пътечка тук наляво и една, която е зад нас. Ами, тази наляво. Тази наляво, добре. Да видим къде ще ни отведе. И още надолу, нали, Габи? О, ето го пристанището, много е красиво. Стария град. Да. Ето го и кораба. Кораба. На сенките. Ти си Габи. Ами, продължаваме, отиваме до кораба. Кораба.
Някой ни е препречил пътя напред по дока или отстрани при този човек? Ами, напред. С този човек може да говори с качулката. Ако е човек, да. Да. Търся вход до вашия град. Искам да посетя библиотеката. Ние сме тук, за да разменяме и да приеме стока. Ние не допускаме пасажери. Така, можем да... Вълна. Значи, можем да му кажем, че тъмните хора са ни наричали вълната на времето. Можем да го заплашим. Можем да използваме опцията, в която да сметнем, че той е така човек, който е склонен на преговори. Можем да го молим или можем да му дадем пари. Ами, човек каза, че трябва да сме мили с тях. Мисля, че трябва да го помолим. Отчаяна съм. Наистина трябва да отида до вашия град в библиотеката. Търся някой. Няма хора в този град. Много рядко допускаме някой в гората ни. Не човек, някой друг. Белия Драйкин. Не познавам такова създание. Трябва да търсиш на друго място. Габи, времето ти, за съжаление, изтече. Благодаря ти много, че се обади. Очакваме те отново. Благодаря ти много, Габи. Наистина се надяваме да се включиш отново до 4 сутринта. Чао от мен и от целия екип тук. Чао, лека вечер. Чао, чао. Така, искам да поздравя специално Дай, Жетони и Джорга Стефанов, който много си изкефил на малката ни медитация. Благодаря му много. Благодаря му много. Ще му пишем малко по-късно в Фейсбук. Твича, къде е Джони? Ей, Джони! Ела тука, моето момче! Ела тука, явиш кой те вик. Докато чакваме следващия зрител да видим нашия четириног приятел. Джонка! Ела тука! Ела тука, моето момче! Ела тука, тука! Я да видим кой е тука, ела! Ела, моето момче! Чакай, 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 чакай! Ето тука! Той се разигра!